Здравейте! Вие сте с HD София TV. Намираме се в Пловдив, в античния театър. Малко преди да започне оперетата Хубавата Елена, ще видим какво се случва зад кулисите и ще си поговорим малко с актьорите. Вие сте един от главните актьори, които ще участват в оперетата Хубавата Елена. Да ни разкажете малко повече за вашата роля. За моята роля. Ролята моята е Калхас. Главен жрец и Авгур. А той върти цялото действие и естествено чака възнаграждение за всичко това. И след като предсказва уш на ушки, че там вижда планината Ида, там вижда богинята Афродита, която влиза с една ябълка и дарява най-красивата жена на света на Парис. И той много се учудва, защото неговия слуга, като го пита, ти си казваш толкова хубави неща. Би така, глупости, аз говоря само глупости. И никой не съм очаквал, че боговете ще ме послушат. Горе-долу, както става в днешно време. Да, виждате ли себе си в ролята си? Да, така казват. Виждам и тя е една от най-трудните роли, може би, между другото. И всички казват, и публика, и критика, и че се справят с ролята. Справят, аз също мисля, че се справят. Това ли ви е любимата оперета, в която участвате? Аз имам много. Много? Много оперети, но тази може да се каже, че е една от любимите и хубавите оперети въобще. Значи, по-късно ще видим и ще се насладим на вашата игра. И се надяваме. Ще ви гледам отблизо. Благодаря ви. Благодаря и аз. Вечер, вие сте диригента на оперетата, която ще видим сега, Хубавата Елена. Ако може да се представите и да ни разкажете малко повече за вашата работа. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Казвам се Юрий Дамянов, главен диригент на Държавния национален театър София. Имам удоволствие да дирижирам оркестъра на Пловдивската държавна опера и заедно с нашите хор, балет и солисти да ви представим Хубавата Елена, оперетата на оперетите. Оперетата на оперетите. Да ни разкажете някоя така по-интересна случка, комична или момент, в който е трябвало да импровизирате? Случва се това. Например, случва се някой актьор да заболее по време на представлението, да се прескочи някой номер. Случвало ми се, примерно, Валю Ганев в един мюзикъл Клетка за пеперуди, който също се Лакажо Фол, и той свираше и на цигулка. И там има един ластик, с който сме се разбрали, че три пъти ще се повтори такта и ще продължи. Той, разбира се, започна от начало, от припряност на премиерата. Аз казах, скачаме три такта, скочихме, никой не разбра какво е имало. Трябва понякога бърза реакция. Но мога да ви разкажа един много такъв поучителен и смешен случай, точно с премиерата на Хубавата Елена във Франция. Лесно. Това е по времето на Наполеон III. Да. Играе се премиерата и в финала на първо действие, вие ще чуете тая реплика от тук, Елена казва, ела в 6 часа тогава, у нас часът се точно съблюдава. Тоест, протокола е в 6 часа вечерата. И тогава всички разбират, понеже в 6 часа по протокол е била вечерята при Наполеон III. Да. Тогава всички разбират, че за цар Менелай всъщност се има предвид Наполеон III. Публиката става, започва да ръкопляска, диригентът е принуден да спре и да върне отново тази реплика, която не е нито ария за събесира, нито нищо, за удоволствие на публиката. Наполеон III е бил не чак толкова силен държавник като своя съименник Велик Наполеон Бонапарт и прошестник, но е бил голям покровител на науката и изкуството. Да. И също като Менелай обаче, другите там управници не са го слушали много. И така. Чудесно, чудесно. Много благодаря, че ни разказахте интересни неща от кухнята. Има много неща, които да се разкажат, но за съжаление най-интересното те първо предстои тази вечер. Ще го видим тази вечер. Много ви благодаря за това, че споделихте. Ако някой от вашите зрители сега
разбира за това нещо и е наблизо, гледам, че публиката вече влиза, да. Може би ще има някакъв шанс да попадне на живо на нашето представление. С нетърпение чакаме да започне и ние, ще го гледаме и ще слушаме това, което вие правите. Благодаря много. Срещаме се с новия директор на музикалния театър Мариана Арсенова, за да я попитам интересни неща за новия сезон. Здравейте! Здравейте! Разбрах, че от няколко дни сте новия директор на музикалния театър в София. Да, настъпиха някакви такива интересни промени при нас и в момента поех от петък театъра като директор до конкурс. Виждам, че сте много усмихната, много щастлива от този факт. Не, от този факт човек не може да бъде щастлив, защото отговорността обикновено изтрива усмивката по-бързо, отколкото си мисли. Много е отговорно всичко, но усмивката идва именно от жанра, който тая вечер ние ще представим тук, защото за да играеш в оперетата, ако си без усмивка, половината от нещата няма да стигнат. Как се чувствате на сцена? На сцена се чувствам прекрасно, за там нямам проблеми. Директорството е нещо, което аз имам опит като заместник директор преди няколко години. Имам сравнително добра ориентация за нещата, но отговорността на директора е неописуемо голяма, но смятам, че ще се справя, защото имам горе-долу представа какво трябва да се направи. Това е чудесно. Какво да очакваме като подобрение през новия сезон, което ви имате желание да направите, да промените? В общи линии нашия жанр е консервативен жанр. Той оперета не се е писала от много години. Играят се мюзикали, ние сме театър, в който пеем и играем абсолютно наживо. Дори мюзикалите с оркестър, с микрофони, танцуваме, примятаме се на сцена и при нас всичкото това нещо прави жанра ни изключително сложен. В последните години малко се наблегна повече на жанра на оперетата, което доведе до един отлив на по-младата публика. Преди няколко години направихме едни много силни мюзикали, като Зоро по музика на Джипси Кингс и Чикаго. Смятаме да възобновим някои от тези спектакли и също така погледания към жанра на световния мюзикъл, който да подобри афиша с заглавия, които ще привлекат не само традиционната ни публика, по-зряла, но и младите хора, детските заглавия, които са и семейни, заедно с малки деца, родители и други неща, както и други интересни проекти, но все още, както казвам на всичките колеги, моля ви, дайте ми малко глътка въздух, за да се ориентирам в нещата и да сме живи и здрави, ще се видим малко по-нататък. Малко по-нататък. Да ни кажете едно от следващите представления в София, които може да посетим, да ни поканите. Програмата ни за октомври месец е готова. Да. Може да гледате още на 25-ти този месец спектакъл на Арабеск на нашата сцена, защото нашия център обхваща музикалния театър и Арабеск. Аз съм директор и на двете в момента. Такава е длъжността. А след това на 1 октомври откриваме с един голям концерт с класическа оперета. След това имаме оперетните заглавия, Българи от старо време, Фраскита, Графиня Марица, Царицата на Чардаша. Въобще е всичко това, което всъщност води публиката в нашия театър. Жанра оперета и музика. Това е страхотно. Пожелаваме ви много успех, много сте усмихната и предполагам, че тази енергия ще я предадете и сред всички хора около вас, за да може нещата да вървят успешно. Благодаря ви за отделеното време и чакаме с нетърпение да ви видим на сцена вече. Още малко. Още малко ще чакаме. Успех, много благодаря. Мерси. Thank you.